За следващия четвртак, 3 април, е насрочена 12-та редовна сесија на Општинския совет Цариброд с 16 точки в дневния ред. Съветниците ще разгледат предложение за изменение на решението за местните общности на територията на община Цариброд и решението за разпределение на средства за икономическо развитие на общината за 2025 година. В дневния ред са и проекторешението за мерки за защита на населението от шум и определяне на акустични зони на територията на община Цариброд и оперативния план за защита от наводнения на територията на общината за тази година. На сесията ще бъдат гласувани и проекторешенията за откриване на процедура за придобиване на недвижими имоти в публична собственост на общината в кадастралните общини Лукавица и Мазгош. В дневния ред има и 2 точки, свързани с отчуждаване на недвижими имоти от публична собственост на общината. Сред предвидените точки е и даване на съгласие по решението на управителния съвет на библиотеката за обявяване и провеждане на конкурс за назначаване на директор на Народната библиотека и проекторешение за назначаване на изпълняващ длъжността директор на библиотеката. В дневния ред са и отчети за работата за 2024 година на общинската администрация и институциите преки бюджетни бенефициенти, както и информация за съответствието на планираните и изпълнени дейности на публичното предприятие Комуналец за изминалата година. Началото на сесията е обявено за 10 часа. Министерството на образованието на Република Сърбия публикува нов училищен календар за ученици от основното училище. В изменената наредба за учебния календар за учебната 2024-2025 година пробният изпит е насрочен за 25 април вместо за 21 и 22 март. От Министерството на образованието обясняват, че всичко остава както е обявено, което означава, че учениците от 8 клас ще се явят на изпита по математика в петък, 25 април, а тестът по сръбски или майчин език, както и тестът по предмет по избор, ще се държат от 22 до 30 април по начин и в час определени от училището, съобщават медиите. Министерството на образованието също е изпратило писмо до училищата във връзка с посочените промени, уточняват от Министерството. Известният български певец Илия Луков посети Цариброд. Той се срещна с кмета на общината Владица Димитров, а след това и с директора на културния център Цариброд Албена Милев и нейния екип. След проведените срещи, Луков отправи покана към танцорите от културно-творческото дружество при културния център от Цариброд да вземат участие на концерта Илия Лукови приятели, който ще се проведе на 14 октомври тази година в зала 1 на НДК в София. Първенството в първа лига на Сърбия по тенисна маса приключва този уикенд. В 22-я кръг на първенството Цариброд приема отбора на АДА. Един кръг преди края на сезона Цариброд заема 5-то място в класирането с 15 победи и 42 точки в актива, докато гостите им са лидери в лигата с само една загуба и 59 точки. Срещата ще се играе в неделя от 14 часа в залата на спортен комплекс Парк. В 24-я кръг на първа регионална лига за мъже група Изток баскетболистите на Димитровград в събота 29 март гостуват на Напредък Алексинац. Преди този матч царибродчаните заемат 9-то място с 33 точки, докато гостите им са 10-ти с 31 точки в актива. Срещата започва в 19 часа. В 16-тия кръг на първенството в зона Изток футболистите на Балкански в събота 29 март на спортен комплекс Парк приемат Лужница Бабушница. Срещата ще се играе от 15:30 часа. Преди този кръг Балкански е трети във временното класиране с 28 точки в актива, докато гостите им са 8 класирани с 17 точки в актива. Последната проверка преди началото на пролетната част на първенството в градска лига Пирот, футболистите на Желюша ще изиграят през уикенда още една приятелска среща. Противник на желюшаните на спортен комплекс Парк ще бъде Младост Полска Ръжана. Матчът ще бъде игран в неделя от 13:30 часа. 30 години с вас. Вашето Радио Цариброд. В
неделя 30 март преминаваме към лятното часово време с преместване на стрелките на часовниците с 1 час напред. Стрелките на часовниците ще бъдат преместени от 2 на 3 часа. Лятното часово време започва в последната неделя през март и продължава до последната неделя в октомври. Утре времето ще е облачно и малко по-студено, в повечето райони изпревалявани от дъжд. На места се очакват и обилни валежи, особено в източната част на страната. Вятърът ще е слаб и умерен от изток и североизток. Минималните температури ще се движат между 7 и 11, максималните 11-16 градуса. В Цариброд утре ще е облачно от средата на деня с временни превалявания. Вятърът ще е до умерен югоизточен. Минималната температура 10, максималната 14 градуса.